Нали, защо подкрепяме Ивайло Калфин? Защото наистина, както каза Стефан Данаилов, той е един съвременен човек, който мисли общоевропейски и мисли от позицията на българин. И това е много важно. Той мисли как едновременно цялата държава да се развива, а не една единствена точка София. Той мисли за това как младите хора да добиват квалификация и извън страната, но да се върнат тук да работят за нашето общо благо. И това е нещо, което ни прави съпричастни към неговите идеи. А общо взето, пък аз като архитект съм сигурна, че той ще помогне с всичко, което носи в себе си като потенциал нашия град да стане европейската столица и въобще да е градът, в който се живее най-добре в страната. Защото градът е мястото, в което се събират хора, за да живеят добре. Можем да се попитаме сега такъв ли е нашия град в момента. Надяваме се с Ивайло Калфин той да стане наистина един по-добър и най-хубав град и най-добро място за живеене в България. И архитектите сме зад него. Бихте ли се представили? Аз се казвам Антоанета Топалова и последните 40 години работя за развитието на Пловдив във всичките му етапи. За изграждането на Пловдив също. Толкова колкото един архитект може да помага с това. Казвам се Побена Салджиева и 28 години работя за това. Има още. Много ви благодаря.